И за това епизод време, като има овци, не съм забелязал. Като натиснете един път и като натиснете два копчето, което ще напред. Оп! Ем до тук. Имаме пет такова. Така. Сега. Сега. Да. Виждате, ето тук. Не се разставя бучета. Ако ми паза бучетата, значи вече огладняваме. И трябва, например, да намерим спържовете. Това спържове. Ето сурово говеждо месо. Това от прасета, сурова свинска пържова. Чак ще се убием. Да гледайте да не се махате от къщите. Смисъл на вече. Ще взема само... Какво къде го казваш? Сега да бъде така. Да. Опа, Уху, 10 първо. Има 4 първо. Също 20 първо, 4 първо. Така. Така, тискате тук след с левия бутон. 10. Оп! Кожен бутон. И, както виждате вече, тук имаме малко броника. По-български няма. По-български. Ханкрум! Хората живеят, че се милим. Значи, ладно, може да ги ядете и сурови, не се тревожете. Но ще е най-добре, защото да, по-малко бучета, не че нещо. Не че нещо, но да, по-малко бучета. Колко трябва ни вярно, още една вълна. Не, още една прасе, една вълна казва. Ето. Умирай, бе! Глю! Значи... Остава, това нещо... Глю! Това нещо бъгатва. Глю! Това нещо бъгва. Дайте ми време само да помисля, че тук имаме изключване. Една от младите надежди. Кристиан Вегени. Името му. Иначе уникално търсиство. Стойте така. Въпрос номер 13. Окей, правихме се в обсъдството. Изиграва персонажите Соколов, Пиестербос, Нека тук ги намерим. Буревестников, Лисинков, Пеликански, Луански. Разбира се, че великият ни актьор Ето. Те знаеш, че тук ще ги намерим. Една част в момент, казвам. Значи тук бягайте колкото можете с всички сили. Не сега ще ви стигна още. Къде беше уравенчето? Така. Тук след като ставате атрибутчета вече можете да правите спринтовете. Така, по. Излезте от тук, но сам пасява време, вече ме бият. С 10 бутон. 10. Оп, леко.
Ще мога да се спасим. Поне за това ще мога да се спасим. Така. Как виждате, се събудихме на следващия ден от нашето оцеляване. Чакай, сте чули нещо. Опа. Не, ще изям говеждата. Ще изям тази свинската, иска да кажа. Да, поне малко мога да спартирам. Опа, вече трябва да съм свършил с видеоклипа. YouTube. Значи, както казвах. Както казвах. О, скелет! You crazy! Мали. Казал, хора! Ако видите... О, желязо! Желязо! You fucking crazy bitch, motherfucking... Okay, no motherfucking! Значи, YouTube... Не исках да го казвам. Fucking crazy bitch, motherfucking... О, гъл. Стасник, я се разкара тук. Ще ме компенсираш. Антвена ми казва някакви простия да не прибиваме прасетата, а да прибиваме кравите. Макар че и кравите имат семейство, не само циганските прасета. Това е бъдеще. You fucking this is crazy bitch, motherfucker. Много време снимах. Мами, край. Е 10 минути снимах. Само ще изкопаме това желязо. Чакайте. Ето така. Правите 2 за имате. Като правя това сега са факличките. Ако смисъл сега имате някакви въпроси. Ако имате някакви въпроси, коментирайте и чао.